Измислил съм гениален закон. Първо, всички шофьори веднъж дневно законно да имат право да слизат и да бият по един неправилно пресичащ пешеходец. Пресичат където си искат неправилно и нахални, и са шофьорите им виновни. Второ, всички касиерки и касиери по супермаркетите законно веднъж дневно да се избират и да бият по един клиент. Защото път е нахални. Се с претенции, се касиерките им виновни, се бързат. Трето, забележете тук обаче сега. Всички държавни служители по гишетата от опашката чакащи да си изберат един от гишето и да го бият законно. Щото път е нахални. Грубо се държат, не обясняват добре и все хората не разбрали. Според мен много хора се възползват от този закон. Аз съм един от първите. Добре ли съм го измислил?